Este dinossauro. Este dinossauro. Най-съвършените хищници на времето си. Малките отново намират убежище сред паклетите. Макар че с ръста си от цял тон, вече не могат да се скрият така добре, както по-рано. С възрастта са оформят и зъбите им. Прости като пирони, те не са пригодени за откапване и дъвкане, но с тях животът е бързо и лесно свалят листата на папратите. Не, виж, виж. Недалеч, огромен скелет на възрастен диплодок лежи там, където е паднал. Мощните тежки кости са твърде големи, за да могат да бъдат поместени от хората обитатели. Малкият женски забропосва. Ама ти се, ама слушай ти, мене, дай да тълбувам. Дай да тълбувам. Невръстната група обаче разбира, че е така, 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 на друго място, стадо възрастни динозаври обират и плодат, пречистват гора. По този начин те оформят ландшафта в своите обитания. Обширни прери и разредени гори придобиват своя вид поради факта, че за проходите са отцъфкали множество дървета в търсене на храна. Всъщност, диплодокът търси папредите растящи между дърветата. Ама аз лягам и това там, тя ми лягам и това спам. Зелени листа, отколкото на клонки от дърветата. Една от причините за огромния ръст на тези животни е, че така в тялото им се поместват много дълги черва, способни да смелят най-твърдите гирурски растения. Изядените цели листа попадат в червата им, където камъните, които динозаврите са погълнали, помагат храната да се смени и разгради под действието на бактерии, отделяйки хранителните вещества. При този процес отделя голямо количество газове. След динозавра ще пръдне. Докато храната се смила, тялото може да продължи неуморното търсене на нова храна. Ала тук. Но не за насекоми. Той си търси гостоприемни. И открива един лад диплодок. Това е малката ни познайница, излъпана преди 5 години. Сега тя е дълга 12 метра и тежи над 5 тона. Вече е започнала да придобива гледане от клочки на гърба и паща също на възраст. Старите хищници плащат на ябва. Орнитолеска си показва осъпи си шипове и зъби в израз на безмислена агресивност. Малките динозаври или плодок все още живеят на стадо. Няма достатъчно храна и динозаври често пречат от движението. Не се дълго, те ще